Означи 0,6 на числовата ос. Тук имаме числова ос от 0 до 1 и тя е разделена на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 равни деления. С чертички са обозначени всичките 10 деления между 0 и 1. Всяко деление, между кои да е две отметки, например между първите две, представя една десета. Това е една от 10 равни деления. Това е една десета от разстоянието. Но трябва да означим къде е числото 0,6. Цифрата 6 е в реда на десетите. Тогава другият начин да прочетем тази десетична дроб е 6 десети или като обикновена дроб 6 върху 10. Щом едно деление представя едно от всичките 10 равни деления и щом търсим 6 върху 10, тогава ще трябва да преминем 6 от тези 10 равни деления. 6 десети от разстоянието. 6 от тези 10 деления. Да започнем от началото и да преминем 1, 2, 3, 4, 5, 6. И поставяме точка точно тук. Това е 0,6.